Тъй, здравейте, приятели! С този малък музикален мой поздрав искам да поздравя моя приятел, който се познавам вече 3 години. Не 3 години, 2 години и половина. Пламен от град Плевен, квартал... Да, квартал, до Лидъла там кварталчето. И също така искам да поздравя неговата приятелка Надя. Искам да ги поздравя да се обичат все така, да си бъдат все така верни. И искам да я кажа, че е крайно време да сключат вече един граждански брак и да присъствам на това мило тържество с моя любим инструмент кларинета. Не съм добър музикант, даже никак, но обаче просто това парче искам да ги поздравя тях, специално тях двамата, все така да се обичат, подкрепят. Тази година булка, до година люлка. Тъй, парчето, което ще свира, се нарича Ах Истанбул от големия музикант Хюснишен Нендириджи. Не мога като него се да спира, но ще се опитам нещо да направя някаква по-скъпа и мила мелодия.